Уважаеми гости на 6-то издание на античен фестивал Ника, играта и победата, добре дошли отново в нашия следобеден модул, където ще ви представим вече късната античност в Никополис, Атина и в цяла Мизия. Късната античност, посветена на готските войни. Първите готски нахлувания на римска територия започват към средата на 3 век. През периода 250-269 година готите опречкосали Балканите и Мала Азия, а при днешен Разград, античния Абритус, унищожили по-голямата част от римската армия и убили император Деций. Също за първи път император Римски пада в битка с варварски племена. Към 270 година императорите обаче успяли да изтласкат варварите, да стабилизират Дунавския лимес и готите са засели пък от празната от римляните провинция Дакия, днешна Румъния, и основали обширен племенен съюз. Те покорили сарматите, венетите, херулите и държавата им заемала територията между реките Дунав и Дон. А през 332 година, в резултат на походите на император Константин, велики срещу тях, готите били подчинени на империята и част от тях била населена в Мизия и зачислена в римската армия. Така че сега ще ви представим всъщност в изпълнението на група Dux Antica зачисляването на готи в римската армия като федерати. Да. Както и в първи и втори век, вие видяхте, че легионерите полагат клетва към императора, така и сега новозачислените готски наборници ще бъдат заклети да служат вярно на империята. Доколко вярно, ще видим. Tesoro!